согласны да. в том, что Сунула да. приказан. Благодарността е за това, което сподели с нас семки практични уроци, неща, които ги е преживял и които ги носи като идеи, като лекции, като опит. И... Не знам, лично аз съм признателен. Вие така ли сте? Как се Благодаря ви. Имам желание от името на всички нас и от нашата малка група измислихме един мъничък, дребен, скромен подарък, с който да го зарадваме и отново да му напомним, че ни обича. И това са всъщност, надявам се да бъде нещо много практично, в същото време нещо, което винаги да му напомня, че има хора в Баня и в България, които го очакват. Един хубав чек, български чек. Студенти пак да ги ползват. I'm here with something little for your daughter. The Lord bless you, brother, for the time you spent with us here. And thank you all. Благодаря на всички също. You never slept on things. Никога не сте... Никога не сте ме наранили. That's a real blessing. Беше благословение наистина да ви бъда преподавател на тези занятия. Now, as according to the words of Christ, според думите на Христос, go home and tell your friends what good things the Lord has done unto you. Идете и разкажете от дома на вас, на своите приятели, какви добри неща ви е сторил Господ на вас. And bring them with you next camp meeting. И ако искате на следващото лагерно, доведете ги заедно с вас. We need to change some more lives. Нужно е да влияем на повече животи. Амин. Thank you, Dan.